Къде изчезнаха топлите лица? В днешния свят има много шум, но в този шум човешкия глас заглъхва. Думите се множат, а смисълът изчезва. Хората се гледат, но не се виждат. Говорят си, но не се чуват. Живеят един до друг, но не живеят заедно. Очите, които някога светеха от доброта, сега са празни и изморени. Сърца студени. Топлината между хората вече отдавна се е превърнала само в спомен. Гордостта днес е новият бог на човека. Но гордостта не е сила, тя е крепост. Зад чието стени човек крие слабостта си. Зад усмивката му стои страх да не бъде отхвърлен. Зад увереността чувството, че не е достатъчен. А надменността, тя е просто друга форма на страх. Страх от това да бъдеш видян такъв какъвто си. Несъвършен, уязвим, истински. Всички се сравняват. Кой има повече, кой е по-силен, кой е по-влиятел. Животът се превърна в сцена, на която всеки се опитва да изглежда щастлив, докато вътре в себе си може да умира от празнота. Ние мерим стойността си днес не с дела, а с лайкове. Не с характер, а с външен вид. Не с любов, а с впечатление. Моралът стана старомоден, а честността – наивност. Смирението – слабост, а добротата в някой изглежда подозрително за други. Светът се е извъртил така, че да бъдеш чист отвътре е глупост за някой друг. И ето, хората станаха умни, но не и мъдри. Свободни, но не и щастливи. Свързани чрез екрани, но разделени по сърце. И все пак има път. Дълбоко в човека има копнеж, който нито красота, нито успех може да запълни. Това е копнежът по изгубената топлина, по липсата на любов между хората. Човек може да се върне към себе си само чрез Бог. Само чрез Бог празнотата се превръща в мир. Само чрез Бог мракът се превръща в светлина и студенината в топлина. Бог не иска съвършенни, иска просто истински. Той не чака да станеш силен. Той влиза в слабостта ти и я превръща в сила. И тогава, когато гордостта падне, когато надменността се разруши, когато престанем да се сравняваме помежду си, тогава отново ще се появят топлите лица.